Здравейте отново. Продължава безплатният предизборен диспут по Радио София с участието на представители на партии, коалиции и инициативни комитети, регистрирани за участие в изборите за народни представители на 2 октомври 2022. Темата – инфраструктурна и транспортна политика, мерки за справяне с презастрояването и проблемите с паркирането в столицата, регионите и курортите – чистота на въздуха. Диспутът се провежда в рамките на 2 часа, разделена на 2 части, съответно това е втората част, първата част беше в първият час. Времето е разпределено поравно и всеки от вас разполага с по 6 минути и може да следите оставащото ви време на таблетите пред вас. Редът е определен съгласно изтегления жребий на районната избирателна комисия в 23-ти избирателен район София. Освен в ефира, нашите слушатели могат да следят диспута на сайта на БНР, bnr.bg и на страницата на Радио София във Фейсбук. Екипът, който осъществява предаването, редактор Елена Пъневска, аз съм Константин Лавсов, както и екип на второ студио, Георги Топорчев, Михаил Михайлов и Константин Райдовски. В втората част на диспута участват по ред на избирането Калоян Паскалев, водач на листата в 16-ти многомандатен избирателен район Пловдив град и втори в листата в Пловдив област от България на труда и разума. Симеон Славчев, водач на листата в 23-ти многомандатен избирателен район в София от партия МИР. Иванчо Йотов, водач на листата в 14-ти многомандатен избирателен район Перник от Българско национално обединение. Вентислав Тоцев, водач на листата в 26-ти многомандатен избирателен район София област и 6-ти в листата на 24-ти МИР София от Национален фронт за спасение на България. И Антон Сираков, водач на листата в 23-ти многомандатен избирателен район София и 5-ти в листата за 10-ти многомандатен избирателен район Кюстендил от Русофили за възраждане на Отечеството. Росен Миленов, шестият в който трябваше да участва от движение на непартийните кандидати, не е тук, така че с тези наши петима събеседници започва този диспут. Първи е Калоян Паскалев. Здравейте и да започнем от там, откъдето започнахме и първата част. Там се заговори за това, че странно или не, днес има протест на жители на Младост, които ще говорят и ще протестират и ще имат своите искания за Източния парк. Едно от местата, за които в момента се говори, ще бъде ли презастроено, няма ли да бъде, ще има ли парк, няма ли да има парк. Да започнем от там. Реституцията връща едни земи, обаче на ние с тях нищо не може да правим и хората, които ги получават обратно. Съответно има 30 годишен срок за това те да бъдат обезвъзмездени тези хора. Тези срокове изтекоха. Съответно хората в момента вече им е писнало най-вероятно следващото поколение очаква нещо да се случи с тези земи. Какво трябва да се случи след като тези 30 години са минали? По мое мнение, със сигурност не би било добре да се позволи да се застроява каквото и да било, дали жилищна кооперация или още повече чуж супермаркет, а трябва, може би, да се направи нещо, което да е в полза на цялото общество, като да се направи градинка, която да е с плодоносни дървета или с нещо, което се ползва от всички. Да ви кажа, за първи път чувам за този Източен парк, понеже не съм от София, но проблема с презастрояването ще страдаме след време и то ще страдат поколенията след нас, защото той не е само в София. И по курортите се забелязва. Всичко се застроява. По морето, навсякъде. Обаче в един момент ще се превърнем като мегаполис с бетонни блокове около нас и това ще бъдат нашите ковчези. Защо да стигаме до там? Защо? За да може някой да печели от цялото нещо, което това не е в интерес на хората. Какво трябва да се промени? Защото реално, ако попитаме един инвеститор, той казва, аз строя, те купуват. Значи, щом има кой да купува, инвеститорите искат да предлагат. И винаги ще бъде така, защото парите се въртат и парите не спът, както се казва, но с каква цел се прави това нещо? Да се облагодетелства някой или за благото на народа? Колко човека ще се облагодетелстват от цялата процедура? Единици. Къде е златния баланс, златната среда? Златния баланс може би е в това да се използват така или иначе опустелите места, да се подпомогне на хората, които вече или наследниците на тези постройки и в тях да се заселват нови хора. Може би това няма да бъде прието от повечето, но златния баланс е да пазим природата, защото това е нашата майка и така или иначе тези бедствия, които се случват и в България и по света, ще почнат да зачестяват и после ще се чудим кой е виновен. Сами сме си виновни. Господин Славчев, златна среда има ли въобще? Има, разбира се, златна среда и най-напред трябва да започнем от там, че трябва да почнем да планираме.
Аз бях общински съветник в периода 2015-2019 в Столичния общински съвет. Само да отворя на скоба. 30 години вече са минали. Нали? Нека планираме, но тези 30 години, които хората са чакали, вече са минали. Вижте, значи много е важно във всяка една сфера, за да може да бъде едно управление, каквото и да било то, местно или национално, е започваме първа точка планирането. За да може да бъде, подчертаваме ефективно всяко едно управление. Като съветник в периода 2015-2019 година съм изключително добре запознат с всеки от проблемите на София, тъй като аз участвах като общински съветник в голяма част от тяхното решаване, голяма част от активностите, може би по време на диспута ще имаме възможност да ги подчертаваме, но проблемът с презастрояването в София е поради това, че на първо място не се планира. Градостройственият план трябва да бъде публично известен и около него да има съгласие, както на инвеститори, така и на жители. Аз съм напълно съгласен, че и хората, които чакат обезщетение, имат своите права и, разбира се, търсят справедливост, но и общия интерес трябва също да бъде защитен. Затова с баланса, за който вие говорите, се може да се получи само при едно правилно планиране и при една правилна политика. Що се касае до, до цялата инфраструктура на София, по същия начин бих отговорил на този въпрос. Много е важно, тъй като бюджета на София, пък и националния бюджет, то не е разтегливо понятие. То е в някакви параметри. В момента, в който започнем да планираме, тази година ще планираме три, образно казано, булеварда да изградиме или да реновираме. До година ще направим още 3. И така в рамките на 4-5 години цялата инфраструктура на София може да бъде качествено, подчертавам, изпълнена и реновирана. Заговорихме за качествено. Предлагам да запазите минути и за втората част на разговора да продължим към Иванчо Йотов. Качествено. Кой трябва да следи за това качество? Контрола ли е слаб или нещо, за което си говорихме в първата част на този диспут? Контрола ли е слаб или такива са ни фирмите и те трябва да бъдат сменени или да се направи черен списък за фирми? Безспорно, слабият контрол. Би трябвало да се направи черен списък на фирмите, които са участвали до сега, защото за мен основните виновници са кметовете и главните архитекти, които позорно са разписвали без да се съобразяват с нищо. Подавали са си отдолу ръката, получавали са парите и са подписвали. Така че всичко това подлежи на една ревизия. А ревизия трябва да бъде направена непременно, защото до сега анархията, която е съществувала при презастрояването, не бива да продължава повече. Тоест можем да кажем, че единици хора едва ли не са виновни за това, на което приличат градове, курорти, столицата. Аз, ако ми позволите да кажа, всичките единици съм ги посочил в едно арбитражно решение, което е внесено и където всички институции, които до сега са управлявали държавата от 1992 година в нарушение на Конституцията на България, са осъдени. Внесъл съм им арбитражно решение. В това число влизат и кметовете и общинските съвети. Тоест, можем да говорим за това, че едва ли не те знаят какво правят, знаят, че са виновни, но нищо не се случва. Тоест, пак се споменава, стигаме до думата съдебна реформа. Стигаме до съдебната система, че е нелегитимна. Точно така. Съдебна реформа трябва да бъде направена непременно. Те са нелегитимни да управляват. Това вече седи в предизборните планови обещания на всички. Като кажат съдебна реформа и всички падат. Ама какво точно е съдебната реформа, така или иначе хората не знаят. Обяснявам го простичко, ако желаете. Имайте предвид, че Конституцията е основният закон на държавата. И това, че съдебната система си е позволила да наруши Конституцията, това означава, че те не са хората, които могат да управляват системата. Толкова осъдени са. Продължаваме и към Вентислав Тоцев. Аз вече не знам къде е. Фирмите ли са, строителите ли са, общинарите ли са, главните архитекти ли са? Откъде трябва да се започне? Ами трябваше да се започне от някаква регулация, някакви правила, общите устройствени планове имаха точно тази цел. За огромно съжаление, това се превърна в поредния провал. Ах, този комунизъм какви ще ти нанесе, нанася и днес и продължава да обърква всичко. В крайна сметка обаче, ако се върнем към началото на нашия разговор и самота верига, връщането на земята в реални граници,
под някаква форма се оказа грешка. След това, преченето на даден човек да упражнява собствеността върху земята, която сме му възстановили, също се... И то някои попадат на улици и булеварди, други са в Южния парк, в Борисовата градина. Ясно е, че няма как да се пръкне там пететажен блок. И точно за това трябваше да има общи устройствени планове. Какво обаче се получи? Ако погледнем в страната, все още една трета от общините изобщо не са приели общите си планове, въпреки че крайният срок беше 2015 година, сега сме 2022 и той непрекъснато се променяше и от Народното събрание. Ако погледнем пък в София, можем спокойно да кажем, че всъщност общия устройствен план е провал и не работи. Проблем за това носят абсолютно всички по веригата. Започвайки от, разбира се, общински съвет и кметовете, които са и по райони, за които говорихме, защото когато се представяше общия устройствен план, обществените обсъждания бяха проформа. Нямаше реален, реално показване, презентиране на този общ устройствен план. Нямаше обяснение какво ще се случи и каква е реалността. В момента имаме едни правила, които позволяват в огромна част от София да се застрои. Хората от блока, или ако отидем към Младост и Източния парк, там поне знаят кое на кого е собственост, кое е частно, кое е на общината и защо така са разменени от двете страни на булеварда, и т.е. парк ще правим в частните имоти, а пък общинските от другата страна на булеварда няма да превърнем в парка, ще ги продадем, за да може общината да вкара пари. Но в масовия случай беше следното. Човек е живял в един блок в повечето случаи поне 10-15 години и знае, че зад него има градинка. Един ден се събужда, тази градинка е оградена, защото някой е купил парцела от този, на когото сме го реституирали, и защото същия общ устройствен план е позволил там да се строи, а не да бъде всъщност зелена площадка. Ето това е проблема и за огромно съжаление, без спешна, бърза промяна тези общи устройствени планове, особено за София, няма как да се справим. Да продължим и към господин Антон Сираков. Всъщност не трябва ли, аз така си го мисля, чисто лъишки, като започнеш да правиш нов квартал, да има първо градинка, да има детска градина, да има училище, да има болница, ако искате, и чак тогава да започнат да поникват сградите. При нас е обратното и най-накрая няма място за важните неща. Това се отнася и за населените места. За всички. Защо обезлюдяват населени места? Защото няма елементите, за които вие говорихте. Кой създава семейство тогава, когато няма на медицинска помощ, на която да разчита, строителство, където да се подслони това семейство, училище, където да изпращат децата си, място, където да работят родителите, за да имат живот, семейството и така нататък. Но нека не забравяме, че ние кандидатстваме за законодателния орган на държавата. Нека не забравяме, че законовата рамка е нещо, от което зависи почти всичко останало. Включително и действието, тогава, когато има действие, една правораздавателна система. Защото при нас я няма. И ще ви дам само един пример, свързан с презастрояването. В действителност, ние имаме сравнително добър пакет от правни норми, не само закона за устройство на територията, който е в състояние да обезпечи едно по-разумно застрояване. Но няма контрола, който да се налага. Нека не забравяме, че на времето една кметица, подходяща или не за този пост, няма значение толкова за случая, беше осъдена, защото приеха, че взела подкуп, за да откаже презастрояване. Така твърдеше тя. И никой не изследва въпроса. Ама сега, близък ли е свидетеля Ваклин, мисля, че беше. Ваклин ли е, Агне ли е, това не го знам и не ме интересува. Но в своята теза, защитна теза, макар Иванчева, заяви, че Ваклин е обяснил директно в очите. Като не ми подпишеш, ти ще ида в Московска община, Фандъкова ще ми подпише. И аз питам, някой изследва ли въпроса, дали въпросният добронамерен, според Гешев свидетел, наистина получи право на строеж там, където се извършва презастрояване. Значи никой не го контролира, защото тези, които трябва да извършват контрола, никакви ги няма. Какво искаме тогава? Да продължим обратно към началото на реда. Калоян Паскалев, освен за строителство на сгради, нека поговорим и за строителство и на пътища. Там пък къде е проблема? Защото първо имаме недовършена магистрала, за която вече, може би, от Европа ни се подиграват. Второ имаме една много емблематична настилка тук в центъра на София, която също е на дневен план за това по какъв начин беше пренаредена. Пак ли е чисто в контрола или наистина в фирмите?
Както почти всичко в България, проблема е там, че има да се пренасочат едни пари и да се усвоят по някакъв начин. И много се добре се справя цялата държавна администрация. Не надмината е в това в цяла Европа. Но проблема е там, че въобще не сме заземени или сме прекалено заземени, но имам предвид, че докато стоим с обувки върху бетонни блокове, ние нямаме връзка с цялата енергия, която протича около нас. А докато хората, които примерно живеят на село и са стъпили върху земята, те получават тази отрицателна енергия, която ги съживява. И ние колкото повече се отдалечаваме от естествената енергия на света, която е навсякъде около нас, толкова повече си осложняваме проблемите, защото по този начин ни се замърсява съзнанието, ни става прекалено материално и не може да решим външните белези при положение, че има прекалено много вътрешни неразбирателства. Но е ясно това, че в малките населени места хората нямат с какво да се препитават и търсят да отидат в големия град. Може би именно за това го има и това презастрояване, защото има търсене. Хората си тръгват от малките населени места. Да, определено това се случва. Хората прекарват 2 часа до пътуване на работа, в задръстване, работят 8 часа, 2 часа на обратно и лягат и спът. И това се повтаря ден след ден. България на труда и разума има решение за това нещо, когато предостави на всеки работа на местото, на което живее. Замислете се, не ли е по-добре човек да се събуди, да отиде на работа, която може да стигне за 10 минути пеша. България на труда и разума след промяна на абсолютно всичко може да го направи това нещо. Иначе всичко друго е подбиване на номера. Не е ли, както се казва, изтекла вече много вода, за да се върнат хората обратно там, откъдето са дошли в големите градове? Защото не говорим само за София, говорим за много други градове. Варна, Бургас, Пловдив, по-големите градове, те са като притегателна сила. Как да ги накараме тези хора да се върнат? В един момент хората осъзнават, че домът е там, където са най-близките хора и семейството. Така или иначе, София по празниците се изпразва и всеки се връща по населените си места. Ако има работа, която им осигурява всичко необходимо и адекватно заплащане, малко са хората, които биха избрали да живеят в по-голям град, понеже защо хората отиват по големите градове? Заради някакъв социален живот или заради общуване. Но това е следствие на всичко. Така или иначе, на цялата българска работа, която се случва, този български синдром. Господин Славчев, вие като бивш общински съветник, фирмите ли са проблема или контрол? И двете са проблема. Като общински съветник предложих една наредба, която не беше приета с огромно съжаление от Столичния общински съвет и тя гласеше следното в няколко изречения. Всяка една от фирмите, която направи, съгласно дадена обществена поръчка, некачествено изпълнение, на следващата обществена поръчка, на която да се яви, да започва с минус точки. По този начин, по естествен начин, ще отпаднат фирмите, които работят некачествено. Ако си направим нова фирма с друго име? Те са взаимно свързани нещата, тъй като е ясно кой стои зад дадената фирма. Значи, в търговския регистр навсякъде е ясно кой стои зад тази фирма, така че това също може да се проследи. Но в началото на нашия разговор ви казах, че е изключително важно планирането. Това е точка първа. Планирането е точка първа. Контрола е, разбира се, точка втора и успоредно с планирането. Що се касае до инфраструктурата и което засегнахте в кварталите, да, на първо място трябва задължително, преди да се създаде даден квартал, преди да започне строителството в даден квартал, трябва да се изгради самата инфраструктура. Свидетели сме последните години какво се случва. Има квартали на София, които се изграждат, които нямат канализация, които нямат улици, които нямат детски градини, които нямат болници, поликлиники, училища и там се презастроява. Точка първа е, и това трябва да се заложи в общоустройствените планове, задължително всяки един квартал, който започва да се изгражда, задължително има инфраструктура и след това да се дават съответните разрешителни за строеж. Има ли време за това? Има, разбира се. Воля, вече твърде късно. Воля трябва, политическа воля трябва за това нещо. Казвам ви го като, подчертавам, като бивш общински съветник, който е бил вътре в системата, която може да бъде променена категорично. Господин Йотов, вашето мнение? Ами, аз бих ви казал, че всичко това, което е строено до сега, е строено с некачествени материали. Показва се, че след около 6 месеца трябва отново да се реновира и така нататък. Имайте предвид, че фирмите, които са участвали, те са близки на определени партии и всичко е свързано така, че трябва да бъдат източвани едни пари и да бъдат поделени. Така че отговорността не е само на тие, които са
възложили обекта, а и на тези, които го изпълняват обекта. Така че всичко до сега вършено, ние го виждаме и не знам защо не осъзнаваме, че това са жестоки корупционни схеми. Корупцията дълбоко е навлязла в нашето общество и ние би трябвало да помислиме добре дали първо не трябва да се справим с корупцията, защото тя все повече и повече ни унижава. В западния свят строят магистрали качествени. Да вземем в една Сърбия, магистралата от другата страна на границата е безспорна, хубава магистрала, а насам ние 4 години строиме. 4 години строиме връзката с Сърбия. Това не е ли престъпление? Това не са ли корупционни схеми, които разтеглят във времето това да се вземат повече и повече пари? Българинът не свикна ли вече с корупцията като нещо от ежедневието? Значи българинът не би трябвало да свиква, достойният българин не би трябвало да свиква с корупцията, защото макар че хората са обезверени от всички управляващи до сега, аз трябва да ви кажа, че има достойни българи, които биха могли да се преборят с корупцията. И аз се надявам, че всички присъстващи тук можем да се похвалим с това, защото всички ние вървиме против корупцията. Господин Тоцев, защо се оказва така, че има много качествени хора, както господин Йотов спомена, и стойностни българи, които обаче остават наблюдатели на всичко, което се случва отстрани и не могат да вземат никакво участие в него? Ами, ако се върнем отново към комунизма, може би така, така ни се променило съзнанието и менталитета. Аз лично не поставям под никакво съмнение наличието на корупция в огромни нива, но не мисля, че само това е проблема. Истината, трябва да си признаем, че и неможенето, неспособността да се изпълни нещо качествено е на дневен ред. Примера с всички тези ремонти са повече от показателни. Ясно, платени са повече пари, отколкото би трябвало да строят самите ремонти, но те не са изпълнени както трябва. Не само заради лошите материали, а и за това, че реално няма кой да ги изпълни. Примерът, който беше даден със Сърбия, аз признавам, все още не бих дал оценка на автомагистралата им, но пък бих сравнил ЖП връзката между България и Сърбия, защото тя е много важна. Ако погледнем България в момента, макар и с бавните темпове, това реновиране на железопътната инфраструктура, което се случва, прави така, че всъщност, ако не броим Турция като страна в региона, България има извън Турция най-добрата железопътна инфраструктура. И това е така, защото всички нови ремонти, които се извършиха, бяха от големи чуждестранни консорциуми, които имаха огромен опит в строителството. И какво се получи? Не знам дали сте обърнали внимание, може би преди около 2 седмици имаше една кръгла маса. Тя беше посветена на проблема с това, че всъщност границите на България са презадръстени, имайки предвид войната в Украина, проблемите с COVID и това, че железопътният транспорт се използва все повече, българските ЖП граници са задръстени и Сърбия. Сърбия всъщност единственото, което е направила, е един коловоз. И макар че ние изключително добре поне сме планирали и започваме да развиваме нашата железопътна инфраструктура, нашите съседи не го правят. Същото е и с Румъния, същото е и с Гърция. Слава Богу, там заради по-безпроблемното минаване на границата все още нямаме задръствания. Но това, което искам да кажа е, че не само корупцията, а и некомпетентността са основни водещи фактори. И не само на най-ниско ниво, а и на най-високо. Господин Сираков, заговори сте за това, че в съседни на България страни, когато се правят големи инфраструктурни проекти и свързани с пътната инфраструктура най-вече, много често участват, както и господин Тоцев спомена, консорциуми от други страни. В България конкурсите са най-често между 5 фирми, които си се знаят. Каква е причината да няма външни фирми, които да идват да участват и да вземат участие в тези конкурси? Да. Дано не бъда груб, причината е една. Не са намерили достатъчно сговорчиви фирми, български или чужди, които да поделят с тях печалбата. Защото известно е, че най-много се краде в пътното строителство. И това е известно, за съжаление, и на не особено квалифицираните наши държавни ръководители, които се възползват от това. Като говорим за инфраструктура, тя не обхваща само магистралните пътища.
макар за това да му е наредено на Бойко Борисов и на другите антинародни екипи, които са, не съм склонен да хваля излишно без това да отговаря на истината русофили за възраждане на отечеството, но много пъти съм казвал, че този предизборен блок носи със себе си много специалисти във всички области на народното стопанство и народното управление. За качествените хора. Да погледнем юридически проблема. Който и да е изпълнил, каквото и да е направил, ако не го е направил както трябва, следва да носи отговорност за това. Не само неустойки, задължението да го възстанови. Ако не може да го възстанови, обезщетението, не само неустойката за неизпълнението на договора, да бъде такова, че да се найме друг, който да направи качествен ремонт. Не ремонт на ремонта. Всичкото това обаче пак опира до контрола. Кой ще контролира това? При никой случай няма да стане така, както става досега. Затварят си очите тези, които би трябвало да контролират, за да могат да се възползват от неправомерната дейност на тези, които не са си свършили работата. А като говорех за инфраструктура извън магистралите, нека не забравяме, че България на времето е била градината на Европа. Че без селско стопанство не може нищо. Е, кажете ми, само по магистрали ли ще се предвиждат тези, които ще работят в селското стопанство? Които и да са те. И веднага бързам да кажа, с което приключвам, че мен не ме впечатлява чак толкова, че да имам чувството, че гледам лимон чуждестранните инвеститори. За български качествени строители, нека да се обърнем няколко десетилетия назад в собствената си история. Българи строяха с невероятно качество по 5-те континента. Сега къде са тия българи? Въпросът е в ръководството, въпросът е в контрола. Точно в момента, между другото, в социалните мрежи обикаля една снимка на кмета на София Иван Иванов, по времето на когото са редени жълтите павета. Може да му завиждам по какви жълти павета е ходил. Не знаят как да се редят павета ли според вас, господин Сираков? Не. Вижте, аз съм националист. И веднага си признавам, че отчитам трезво намесата на външните сили, които никак не са добре разположени към България. Защото за една малка, за съжаление, вече страна, не сме 807 година, когато сме една от двете велики империи в Европа, за една малка страна много зависи дали ще има външнополитически съюзник или ще има колонизатор в лицето на Съединените американски щати и под шефния им, да не кажа, присъдружен Европейски съюз. Нямат интерес, искат да заличат българската история и затова ни отнемат и един от символите на столицата, каквито са жълтите павета. Превърнахме жълтите павета само за презрително наименование, каквото между другото американофилите напълно заслужават, жълтопаветници. И искаме да направим и това, което беше стойностно, да не можем да се похвалим и с него. Могат, разбира се, да редят, но не им е наредено да направят улиците по-добри, които бяха павирани с така наречените жълти павета. При много по-различни технологии, 100 години по-назад във времето, тия павеца са изкуствено направени. Те не са изсечени от един монолитен каменен къс. Тогава са могли да ги направят, могли са да ги наредят. Сега ние не можем да запълним фужгите между тях, там където естественото износване на времето налага някакви ремонти. Остават ви 30 секунди, предлагам да ги запазите за края на разговора. Продължаваме с господин Паскалев. Темата е така или иначе инфраструктурна и транспортна политика, но чистотата на въздуха също намира място там. Те нещата са взаимно свързани. Като нямаш пътна инфраструктура адекватна и когато имаш пълно презастрояване, в предишния час говорихме и за въпросните клинове на София, беше дадено като пример. Това са места, през които е трябвало да минава въздух, които вече са застроени. С това, което вече се е случило обаче, как ще предложите да се борим? Получава се така, че колкото и да се грижим, ние въобще не се грижим да има чист въздух, въобще не се грижим за залесяването на България, освен няколко индивида и организации, които не са правителствени. Ние не знаем как да използваме този въздух, защото, знаете, въздуха е движещата енергия на всичко. Без въздух няма живота. Ние не сме съзнателни относно въздуха, ние не сме съзнателни относно начина, по който дишаме и как живота в цивилизацията, да наречем, ни влушава здравето, ни влушава и съзнанието. Ами в момента така се случва, че в България най-важните неща са човек да може да получава енергия и да си я съхранява, да може да си отглежда собствената храна, да си пречиства водата. Там са насочени везните. Как може да се
да се погрижим за чистотата на въздуха. Има толкова много развити технологии, не е нужно да откриваме топлата вода, както се казва. Трябва да използваме нещо, което вече е налично. Какво ще е? Точно не мога да ви кажа. В момента прекалено сме далече до това съзнание, за да може да... Но всъщност това е едно от немаловажните неща. В крайна сметка, когато се прибереш вкъщи, както вие казахте, хората се превърнали в роботи, отиват на работа в 8, прибират се в 7, обаче дишаме един въздух. Откъде трябва да се започне, защото даже и в София многократно сме ставали свидетели и в други градове също пускат се сигнали и нищо не се случва след това. Чисто законово, как според вас трябва това да се промени? Чисто законово, нужно е държавата да си стъпи на мястото, понеже в България държавното участие е може би 9%, докато на всякакъв чужбина е поне 50%. Всичко е частно, пък частните интереси не са в интерес на хората, освен на някои приближени. Не е ли именно чистия въздух това, което може да накара хората да излязат от големия град и да се върнат в малките населени места? Би било едно от нещата, но това е бъдещето на света. Хората, които се събират в малки или в по-големи общности, които сами са си самодостатъчни, а това е много важен фактор за оцеляването на България, защото Европа се разпада така или иначе, ние тук имаме някакъв шанс. Както се казва в ведическата цивилизация, там е simple living, high thinking. Опростено живеене с възвишено мислене. Това е начинът за живота. Остават ви 30 секунди, нека ги запазим, за да се обърнете към вашите избиратели в края на този диспут. Господин Славчев, чистия въздух постижим ли е в София? Категорично да, и първа точка в всяка една управленска програма трябва да бъде чистия въздух не само на територията на София, а на територията на цяла България. Между другото, за огромно съжаление, България оглавява все пак някакви класации, когато говорим за класации, и това е за огромно съжаление, ние сме на първите места, началните по замърсен въздух. И тук набързо маркирам няколко изключително важни неща, тъй като вие сте изключително прав, те са взаимно свързани. Политическа партия МИР предлага приоритизиране на градския транспорт в София, пък и не само в София, а на територията на цялата на страна. Защото е изключително важно всеки един гражданин да има достъпен, бърз и удобен градски транспорт, който да е свързан в една обща мрежа. Това сме го виждали навсякъде в света и в Европа, което автоматично ще намали трафика. Всеки един от нас ще предпочита да слезе от личния си автомобил, се качи на градски. Категорично да. Това съм наблюдавал в Германия и в голямата част от европейските страни, категорично да. И още един важен пункт, бях един от хората, който спря за изграждането на завода за изгаряне на твърди битови отпадъци в центъра на София, който щеше допълнително да замърсява и така мръсния въздух на София. Дори там имаме дела, които все още се вървят в съда, но факт е, че беше спрям. Обръщам внимание на още един много важен пункт, и това е, че София е изключително богата столица с природен парк Витоша. Малко столици могат да се похвалят с това, че буквално на 20 минути от центъра на града може да се качиш и да спортуваш горе и да правиш туризъм. Изключително важно е инфраструктурата на природен парк Витоша и връщането на въжените линии под шапката на Столична община. Това предлага политическа партия МИР, да се върнат и да станат част от електротранспорта на Столична община. Остават ви на вас 30 секунди, запазете ги за края. Господин Йотов, това, което каза господин Славчев, аз съм съгласен. Виждали сме го много пъти в чужбина, как удобен градски транспорт те кара да следваш. Но когато един българин си изстрадал колата, а то това се вижда редовно, не е отишъл на 10-дневна почивка със семейство, отишъл на 5-дневна, за да спести пари, най-края си купува заветната някаква кола, как да го накараме да слезе от нея? Хората могат да бъдат непринудени, а напротив, те сами да осъзнаят, че чистия въздух може да ги радва. Уважаемата госпожа Фандъкова обаче обяснява на всички нас, че въздуха бил нечист в София. Защо? Ние смятаме, че трябва да мие улиците. Улиците не се мият. Не знам дали всички си спомняме, преди 89-та година улиците се миеха всяка нощ. И никой не можеше да закъснее след 6 сутринта да минава да събира буклук. Абсурд! Просто правилата, които бяха наложени тогава, се спазваха безупречно,
А сега госпожа Фандъкова ни принуждава да мислиме по друг начин. На 3 месеца веднъж ще мият сега улицата. Сега се поливат. Да. Сега се поливат, но сега ме накарахте да се замисля, че и аз като дете си спомням едни малки камиончета с четки отпред, които минаваха, които не съм ги виждал може би от 20 години. Много важен пункт в Шоска сада до чистотата на въздуха. Изключително важен пункт да се мият улиците. Аз бих казал, че ревизия абсолютно трябва да се направи на общината. Къде и колко пари отиват за миенето на улиците? Защото там се губят страшно много пари. Миенето или поливането? Миенето не е. Говорим за миене на улиците. По такъв начин и шахтите биха могли да бъдат чистени на мига, не да се чака един голям порой и затлачени шахти. За какво говорим? Всичко е взаимосвързано. Не би трябвало да изоставяме повече. Запазете си секунди и за накрая, за да се обърнете към вашите избиратели. Господин Тоцев, започнете ви от някъде. Аз не знам вече откъде. Те толкова се натрупват проблемите, че аз не знам откъде трябва да се започне. Когато говорим за чист въздух без рестрикции, просто няма да стане. Ако погледнем София от високо, и не само София и останалите големи градове, но в София най-показателно, града изглежда като разхвърлена детска стая, в която родителя всеки момент ще влезне и ще започне да реди количките на детето, което ги е разхвърлял. Точно това трябва да се случи. Нормалният европейския модел, който съществува и в Германия, и в Холандия, да, например, с тези две страни, които вече бяха споменати, е да имаш автомобил тогава, когато имаш къде да го паркираш, тогава, когато всъщност можеш да си позволиш да го имаш, т.е. да платиш скъпите такси. Без рестрикции това няма да се случи. Понеже дадох пример с Германия и Холандия, ето сателитните градове са нещото, което може да облекчи София. Затова трябват малко законодателни промени, усилено строителство на инфраструктура, включително и железопътна, така за да може да се изградат бързи градски железници. И примера от Перник, всяка сутрин всички от тези хора, които идват много бързо до София да работят тук и си тръгват вечерта, всъщност се приложим с цялата периферия на София. Господин Сираков, заговори се за това, че всъщност, бе да знам, по колко автомобила трябва да има едно семейство според вас? Не, автомобилите са проблема. Нека да не се крием зад измислени призраци. С което може да призовете и вашите избиратели, защото ви остава 22 секунди. Ако хората най-после гласуват разумно, т.е. с бюлетина 29 за русофили за възраждане на отечеството, ще имате чист въздух. Защото ние няма да допуснем Хилари Клинтон да дойде и да ни възпре в строителството на АЕЦ Белене. А ако имаме електрически ток, достатъчно, така както сме имали и можем да имаме, няма да имаме проблем с чистия въздух. И най-накрая, в Америка въздуха не е чист, в Русия е. Така че и това има значение. Не може да е чиста, да е мръсна метрополията, а да се грижи за чистотата на колониите. Вашето време, господин Сираков, изтече. Господин Паскалев, имате 30 секунди, 29, с които да се обърнете към вашите избиратели. Каквото и да правите, не се доверявайте на сделки като зелената сделка или като цяло всичко, което идва от Европейската комисия, защото в крайна сметка вие сте въглерода, който те искат да намалят. Времето на България на труда и разума не е дошло все още, но, както знаете, държавата върви към тотален срив и единствено тогава България на труда и разума ще може да оцените това, което предлага и начините, по който може да се изпълни, но не и без ваше участие, така че, когато сте готови, България на труда и разума, бюлетина 12. Господин Славчев, и вие разполагате с вашите 26 секунди. Политическа партия МИР е партията на новото поколение в борсата политика, която успя да обмени огромен експертен потенциал. Партията предлага решение на всички проблеми, реално на борсата граждани, и призвава борсата граждани да, така, да погледнат и програмата на Политическа партия МИР, да погледнат и нашите водачи и да гласуват доверие и да стрелят точно десятката на 2 октомври. Партия МИР с номер 10 бюлетината. 3 секунди ви остават, предполагам няма да ги използвате. Господин Йотов, към вас. Българско национално обединение с дигитална бюлетина номер 3 и не само дигитална, а и хартиена, защото някъде се гласува хартиено, призоваваме хората да гласуват, да промениме държавата, да скочиме заедно, да се обединиме и да промениме държавата, да промениме всичко това, което е правено до сега, защото престъпленията, които са правени, би трябвало да бъдат наказани в съда. Ние вярваме
че съдебно ще бъдат наказани престъпниците, защото великият наш депутат на Народното събрание и банкер Атанас Буров казва така: престъпник е оня държавник, който създаде безработица. Друго не бих казал. Господин Тоцев, и към вас. Трудните проблеми, сложните проблеми нямат лесни решения. Ние от Националния фронт за спасение на България с бюлетина номер 8 сме готови да дадем тези решения. Подкрепете ни. Това беше втората част от безплатния предизборен диспут на Радио София с тема инфраструктурна и транспортна политика.